една саламчета тя не съм му давала гари. И затова и по-скоро към въжето, защото получавам пък примерно на повода. А саламчета тя не съм му давала. Неща, аз в принцип идеята ми беше да се почна от тук нещата. Това е тежко това за това. И това тежко трети. А ти не бъдеш. Сега да бягам да пускам. Мамо, не заставай там, защото слънцето пече ми пречи да снимам. Супер! Браво! Да, спуска. Ами се тръгвай, па той да спуска. Пляшката бяга, като се ядаш. Два-три пъти като тръгне, така и не се Идеята ми, знаеш каква е? Като му пуснеш, ако през това време... Да. Ако му оставиш тя тръгна да търча, да държиш въжето в същото време, да. Сега отиваш при него, иди при него. Хвърли го. Сега няма да ми хвърляш ти чантата, да се едно ти играеш от моят отбор и го пляшката. Да, по-скоро ще го накарам да дойде настрани. Да. Айде, браво! Трябва друго саламчета, време, да няма иначе. Дай вам го. Играеш от отбора, да. Няма че. Нещо на разсеятка. Може би още една серия, ще направим, няма да го можем. Ще изкара после аз да вижда нещо. Нямаше ми Дингов. Има много хубава атака, обаче виж какво. Тема различна. Това е много здраво. Браво! Супер! Браво! Супер! Браво на кучето! Браво! Наградата е не просто в някой момент, когато човек е супер точно. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.